В това видео ще зарадваме един от вас с чисто нов парфюм. Преди една седмица в TikTok канала ми обявих giveaway с следните условия. Само ако успее да премине успешно 3 от 5. На giveaway, не на парфюма. Да видим дали той ще успее да спечели парфюм. Ало, здрасти, Стефчо. Това, което ще искам от тебе, братле, е да дойдеш напълно неподготвен, защото ще има няколко изпитания и то няма да те жалиме, тегави, които ще трябва да изпълниш, ако искаш безплатно парфюмче. Ще направя абсолютно всичко. Добре, моя Paradise събота в 10. Имаш ли нещо против това нещо да се излъчи в YouTube канала ми, естествено? Защото приключенията ти в събота ще бъдат заснети. Мога да станеш героя на YouTube, може да си излоиш. Той няма представа какво го очаква днес, братле. Той ми прати локация, че тук е паркиран. Безплатен парфюм, брат, в смисъл. Кой печели безплатен парфюм? Чай да му знам. Чай, това не е Стефчо. Стефчо? What is up, bro? Много ми е драго. Това е Радо. Разостим приятел. Как се чувстваш, сега кажи? Чек, като ми звънна, като говорихме, някой бях мега конфидент. Окей. Сега, като навлязох в София... Един вариант е да се изложиш брутално и да си тръгнеш без нищо. Другия вариант е да си тръгнеш с чисто нов парфюм! Fuck yeah! Let's fucking go! Let's go! Кажи ми как си представяш в идеалния вариант днескашния ден и как си представяш в worst case сценарио днескашния ден? Минавам 5 изпитания. Уверен си, че ще минеш 5 от 5? 5 от 5. Парфюма мой, 5 от 5. Добре. Други Worst case вариант. сценарио. Почвам първото. Окей. Фелвам мега гадно. Губя си целия конфиденс. И се съсипваш психически, брат. Има и преди, че аз не подарявам парфюми лесно. Ти ми кажа, че няма ме жалиш. Аз казах, че няма ти е лесно, да. Ще ме караш да правя някакви гадни неща с хора. Гадни неща с хора, да. Те ще са гадни за мене. Зависи. Ти си първият човек. Oh, shit. Да, първото видео, което правя такъв тип с подаряване на парфюм срещу изпитание. И имам още доста такива замислени. Кажи ми за твоето отношение и твоята връзка с парфюмите. Йоу, да ви покажа скромната ми колекция от парфюми. Имаме Stronger With You Intensely и Camera Lattafa. Така, двата мега зимни парфюми, Warm, Spicy, Vanilla, Cinnamon, топа са. Лично мен, това в парфюми ми е нещо, което ме привлича. Така, между тях двата, Stronger With You Intensely е по-любимият ми, но камерата за цената, на която се продава, е просто insane. В смисъл, наистина просто е божествена за цената, на която се продава. Така че да, в събота надявам се да успея да си заслужа парфюма и да го поставя тук. Надявам се, че днеска ще може да те зарадваме. Всичко зависи от тебе. Let's fucking do it. Let's go, baby. Айде. И ето, че лили! Задника си отъртих. И ето, че първото видео от поредицата DMS парфюм от канала ми е вече факт. Това ще бъде поредица от доста видеа, в които ще подаряваме парфюми. Но на каква цена? За бъдещи видеа абонирай се за канала ми в YouTube с камбанка, за да ти излизат нотификацията. Също и ме последвай в TikTok, защото в TikTok пускам giveaway-те, от които ще се определят победителите и съответно участниците в големите видеа. Аз имам работа с Стефчо. Ще може да го зарадваме с парфюм, а той има нужда от това предвид скромната си колекция. Let's fucking go, baby! Първото изпитание е: отиваш в който ти си избереш магазин. Тук имаш избор. Набелязваш си един човек, който си гледа някакви неща. Окей. И това, което трябва да направиш, не знам как ще го направиш, трябва да го накараш по някакъв начин да пробва парфюм, който ти искаш той да пробва. Okay? Изпитанието е преминато и е счетено за успешно в момента, в който той си пръсне парфюма на кожата. Holy shit. Окей. Това е първото. Пожелавам ти успех, братленце, и малко по-бързо, защото нямаме време. Радича трябва да тръгва в 6, аз трябва да тръгна в 4 обаче. Така че, айде. Да видим какво ще стане. Това, което Стефчо не знае обаче, е, че в другия край на мола подаръкът му виси буквално на коса. Ако не успее да изпълни предизвикателството до 4 часа, нашия човек, Пепката, без да му мигне окото, ще отреже въжето и неговият нов подарък ще свърши на парчета на пода След като видях, имам едно предложение за вас. Парфюми?
бихте ли пробвали парфюма и да ми кажете какво ви е мнението, тъй като съм един от парфюмните консултанти на Армани в България и дали бихте могли да си кажете мнението просто? Не е ли мъжки? Еми и двамата, той да се напръска ви... Нека той да си каже Да, мнението. заповядайте. Да... За Армани. Да, просто да го пробват. А вие го препоръчвате? Да. То... Армани, парфюмен консултант и един от клиентите са ни Армани. Аха, разбрах. Да. Ако ми кажете и антихит, за Ама бихте ли могли на кожата да... Аз просто това ще трябва тестър. Ами, това е тестърчето, нали? Но за да може да се усети на кожата, ако е възможно. Не разбирам кой знае колко парфюми, обаче обичам да не се толкова, да не се усеща на алкохол или на... Да. Много сложно. Да, ами... Доста е силен този. Лекарство. На лекарство. Силен е, да. Ама какво разбирам аз? Сега малко на алкохол, но да, като цяло за мъжки. Здравейте. Мерси много. Професионално консултанти, които могат Не, аз не им подпомагам, просто за мнение за това. Да, много благодаря. Много ви благодаря. Let's go, baby! Казваха го. Така. Мъжи си пръсна на капачката, не? И аз бях дали, може ли да пробвате и на кожата да видим как ви реши. Ти нещо му разправяш, аз съм... Да. Казах, че съм един от парфюмните консултанти в България на Армани. Окей. Да, че Армани са ми клиенти и аз съм и след това Actual Pitch, мисля, която работи там, дойде и беше, има професионални лица, които могат да ви дадат съвети и така нататък. И аз бях такъв, аз не им исках, в смисъл не им давах съвет, просто мнение. И той такъв беше, окей, благодаря. Второто изпитание. Отиваш в Делириум. Си избираш един парфюм по твой избор, трябва да е над 400 лева. Лесно ще намериш такъв в Делириум. Трябва да успееш да проведеш някакъв разговор с консултанта, примерно в рамките на минута. През цялото време ще държим връзка с тези слушалки. Заповядай. След като проведете едноминутен разговор, трябва да си избереш един парфюм, може би този, за който си говорил с нея, и да се пръснеш с него, примерно колко пъти се пръсна? Повече от 5 че е. Ама... Ще видим, ще кажем по слушалката. Със сигурност ще са повече от 5 пъти, брат. Със сигурност, братле. 5, 6, 7, 8, Времето ни притиска, така че тръгваме към Делириум. Айде. Здравейте. Нищо не показваме или се Ами, знае? за сега само разглеждам. Ако има нещо... Реално парфюма е по твое усмотрение. За пръскането 8 пъти. За бал, какво бихте ми препоръчали? За бал? Да. Спайси, нещо, ако имате. Спайси, добре. Това е едно. Мога ли да го помириш от тук? Добре, вече мина, сега трябва да се пръснеш с него. Питай, може ли да се пръсна? И си пръсни 8 пъти и си готов. Мога да се напръскам, нали? Може да дойде с малко. Много хора се опитват разни варианти и бюджет горе-долу какво гледам. Ами, иска ми се да е по-силничък качеля. Да се усеща, да. Друг вариант е добър, който ще е много добър, защото това е коренно различен като вариант. Моля да си го пробвам на кожата, нещо такова. Моля да си го пробвам как ми стои на кожата, кажи. Мога да го пробвам тук, нали? Още. Това не се версия, просто трябва да кажеш да Ако си се пръснал 8 пъти, може да казваш, добре, ще помисля и ще... Ами добре, и този е доста добър, ще ги имам в предвид и
Може би утре по някое време ще дойде. Благодаря много. Много благодаря. Чао, чао. Той нещо ме вика, има един проблем, викам какъв? Вика, не се пръснах 8 пъти, викам, а колко? Вика 30. Как го усетихте, господин? Човек, ме помириш с теб, защото ми каза да се напръскам. Аз бях напръскал сигурно 20 пъти с другите два. Трябва да тръгвам в 4 часа. В 4 часа трябва да съм тръгнал. Доста по-лесно предизвикателство спрямо другите. Имаш 3 минути да намериш най-евтиния и най-скъпия парфюм в Дъглас. Аз знам кои са. Това е... Аз не знам. Ти не знаеш. Имаш 3 минути да ги намериш. Успех. Let's go. Интересно ми е. Кой е най-скъпия и кой е най-евтиния мъжки парфюм, които предлагате? Най-евтиния. А той е все едно като най-скъпия сега? Да. Окей. Ами нашия на Том Форд. И той най-скъпи. Този е 500 и то 100. Ама не сигурно. И Signature е 501. И 40 са най-скъпи. Значи 501, но беше колко казахте 60... 67 мисля, че е. Да. Добре, мерси много. Мерси. Най-скъп. Това е нашия, кажи. Лего направя възможно по-бързо. Може да кажеш цени. Между другото, имаме още една минута. Значи един беше Hugo, той беше 280. Окей. Този и... Карл Лагерфелд? Колко пари? Той е 89. Окей. Този е верен. Така ли? Не. 67 е най-евтиния. Докато най-скъпия е много далеч всъщност от 200 и Том Форд. Том Форд, братле, знаеш, че са брутална марка. Знаеш, че са турбо скъпа марка. Аз даже не ги видях къде са, човек. Те бяха най-в дъното. Не, аз там не отидах. Този кофта Жур е най-скъпия 506, мисля, че беше. Мисля, че беше 506. One fail, man. Но не се притесняй, защото има още малко предизвикателство. От опита ми до сега си давам сметка, че все повече хора започват да имат афинитет към парфюми. За съжаление обаче, не всички могат да си ги позволят. Партньорите ни днес обаче са най-готините и се съгласиха да предоставят парфюма на Стефчо. За това сме тук, да му помогнем! My Geisha е румънски парфюмен бранд, известен с адски трайните си парфюми. Ориенталски дъх се усет за изисканост и страст. Но освен парфюми, в бутиците им може да намерите парфюмни масла, корейска козметика, мейкъп. Но най-хубавото е, че те предложиха най-новия си парфюмен релиз за подарък. По този начин ще може да зарадваме Стефчо с чисто нов парфюм, от което той със сигурност има нужда предвид скромната си колекция. Преди това обаче, ще ти пусна едно видео от моя TikTok канал, да видим колко добре ме следваш, да видим дали изобщо гледаш видеята ми, независимо, че пише following, в което описвам един парфюм. Но го казвам в края на видеото кой е парфюма. Давам ти хинт и то е, че парфюма, за който говоря във видеото, съществува тук в мола. Няма да познаеш кой е парфюма, който държа в момента зад гърба си. Сигурен съм. Пиши ми коментар какво предполагаш, а аз ще ти давам жокери, за да познаеш. Първи жокер. Капачката му прилича на коронка, но не е скандал. Втори жокер. Парфюмът е лек, мек. Унисекс е между другото, на жени им стои брутално fucking секси, на мъже им стои супер елегантно. Трети жокер. Цената му в ритейл е доста добра, особено ако си фан намаления стоп. Парфюмът не е някакъв ефтинджос, не е топ скапарския аромат. Така че е супер достъпен. Четвърти жокер. Сигурен съм, че си чувал бранда. И това, което знам като пети жокер, е, че бранда е известен по принцип с убер дълготрайните си парфюми. Той също е мек. Сигурен съм, че си чувал бранда, брат. Спомняш ли си видеото? Гледал ли си го? Това точно не го помня. Окей. Това точно не го помня. Не го помня. Представям си да го беше. То ти говори. Ама не знаеш колко се надявах да го знам. Аз знам, че ти си чувал бранда, братле. Let's go. Окей. Първи път. Уверен. Първи път. Так, 100%. Let's go. Значи търся коронка. Да. И унисекс. Да. Чай, държи. Аз actually в момента нямам идея. Защото те нямат капачки. Да. Това не е честно. 12 hours later. Ама нормално. Ти казва от първия път. Окей, аз видях унисекс.
ти казват първи път? Този някакъв изглежда се едно може. Няма никъде другаде. Някакво бих казал този, няма лъжа. Би казал този. Бих казал този. Казваш ли го? Рабан? 1 million gold. Да. Казвам го. Това не е честно. Защо? Нямат капачки. Така е. Но Но ти каза, че го нямаш от първи път. някакво аз мислих, че има капачки на парфюмите. Добре, как се чувстваш иначе? Как си? За сега? Окей, за сега съм добре. окей. Харесва ми духа. Това беше по-добре. Нищо не успяхме, но пак беше по-добре. Следващото изпитание, ако досегашните бяха трудни, Мгм. следващото за теб ще е най-тегаво. Чувал ли си за парфюма Валентино Coral Fantasy, Born in Roma? Мисля, че е доста силен парфюм. Това съм чувал за него. Добре. Силен е, траен е. Това е той. Окей. Само че тук има още една отливка. Когато пак е той. В едната отливка, в интересни си нямам идея в коя наистина. Има оцет. Не. Ябълков оцет. Само не. В другата има 1 мл Валентино Coral Fantasy. Не знам коя в кой е. Избери си една и просто трябва да проведеш минута и половина разговор с консултант в парфюмен магазин. Има шанс да се пръснеш из Coral Fantasy, заповядай. Нямам идея, нямам право ги мириш, така ли? Не! Не, Ти ще разбереш и кого помириш. да знам. За сега май това между другото, някой изглежда ми по... ненаситено, да знам. Май е това, май избирам това. Реално, ако се загледаш, има супер тънка разлика в цвета. Аз не знам кое е Coral Fantasy и не знам кое е оцета наистина. Това не е окей. Това не е окей. Брат, не раздавам безплатни парфюми на стойност 250 лева. Защо? Май избирам тази. Как го гледам? Избирам тази. Окей. Взимаме го и сега ще се наложи да я употребиш. О, не. А ето как реагира Стефчо, когато разбра, че и двете бяха пълни с оцет. Горе-долу. Един милилитър оцет, брат. Го изпръскваш сега върху себе си на камера, записваме. Аз си радя, че ти даваме една минута да стоиш в делирич. Ако не успееш обаче, си тръгваш празна ръце. С празна ръце до хубаво. Миришеш на оцет. О, тук се усеща. Купалите са първо. Не си? Скатаваш малко. Окей, добре, приема се. Let's go. Виж, стигнат са. Да се вицрайте. Преди малко бях тук и бях пробвал един подов парфюм. Да. Не съм сигурен как му беше името. Един приятел ме пита преди малко. Мислите, че е той? Може ли само да го помириш, да съм сигурен дали е той? Този. Извиня само набързо. Нали този беше парфюма, който ми каза? Добре, защото един приятел ме пита. Да. Добре, мерси. Утре нося и него тук. Чао, чао. Минута и 30, брат. Ами аз предлагам... Опре! Часа е 4:02. Пепката, брат. Тръжка тъжката, брат. Чечка, споко, брат. Фанах го. Какво е? Виждам много широка усмивка на лицето ти. Помниш цяло как мина? Изкефи ли си? Беше доста тегаво, няма лъжа. Беше доста тегаво. Но можеше да е много по-зле. Това с оцета обаче от всякъде, съжалявам, че го казвам, пана от всякъде. Мисля, че е време да получиш и заслуженото си, а именно най-новия релиз на нашите партньори за днешното видео от MyGeisha. Unseen, брутален, сладък коняк, ванилия, карамел, табако, какво ли още не, форми, брутален наистина релиз. Стефчо, заповядай с здраве, много кеф и
турбо много комплименти, за което не се съмнявам да си го ползваш. Много ти благодаря. Аз също. Последни думи да имаш? Да се абонират за канала ми. Абонирайте се за канала му, ударете лайк бутона. С камбанка да се. С камбанка се абонирайте. Защо? Защо да се абонират? Те първа предстоят... Абонирайте се, защото предстоят още много такива видеа. Цяла поредица. Fuck yeah, let's go, baby! Айде! Нямаше как деня да протече по-добре. Стефчо честно с много труд спечели новия си парфюм, а аз не никакъв затвор. Поне за сега. Ей, фак! Парите за горивото, брат! Давай, бегай! Това е. Цял ден има върви по вода.